Чакаме от тази всеки момент и започва. Има няколко. Всички, знаете, много сте. Господин Стат. Здрасти. Здрасти, дами. Чехте. Само той по такова. Здравейте пак. О, здрасти. Уважаеми господин председател на СДС и министър на икономиката, уважаеми господа народни представители, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми гости, скъпи съграждани, приятели! В навечерието сме на изборите за местна власт 2015 година. Избори важни, които трябва да определят съдбата на нашия град и на нашата община. В тях ние трябва да изберем най-добрият кмет на община, кметове на населени места и общински съветници. Уважаеми госпожи и господа, за просперитета на нашата община, за нейното развитие е необходимо да положим изключително големи усилия, за да можем да се поздравим с успех. А сега имам и една новина за вас, която ще я научите от кмета на община Карлово, доктор Емил Кабайванов. Заповядайте, доктор Кабайванов. Господин председател, уважаеми господа народни представители, колеги от Реформаторския блок, общински съветници, господин председател на Общинския съвет и най-вече всички уважаеми скъпи приятели. Дойде време, аз ще го кажа съвсем спокойно, както винаги съм говорил, да вдигнем отново знамената. А нашите знамена са като старите български бойни знамена. Те са били свидетели на победи, понякога са били свидетели и на загуби. Но в повечето случаи, когато сме били заедно, когато сме в желаната от хората посока, резултатът ще бъде ясен и ще го видим на 25 със сигурност. Казвам това с усмивка, защото на сериозна битка като предизборната, освен с хъс, трябва да вървим и с усмивка. Ако някой си мисли, че издавайки стен вестничета или така, съчинявайки някакви пасквили и компромати, ще успеят в кампания, никой не е успял в черна кампания. Защото нашите съграждани карловци и съгражданите ни от цялата община, за да изберат който и да е от кандидатите, първо те искат да видят какво е направил. Ама преди да се кандидатира, а не от рода, ще направя това, ще направя това. Не е задължително да е бил кмет, но той трябва да е направил до сега, да е постигнал нещо в живота си. И то по нормален, честен път. След това този човек трябва да може в ежедневната си работа да разговаря и с земеделеца, и с учителя, и с лекаря, и с управителя на фирма, и с висшите представители на българската държавност. Защото да си кмет не е парадна работа. В повечето случаи това е натоварен с доста психически така моменти на идват хората и казват: нямам работа, не ми стига пенсията да прикарам зимата. Детето ми е болно. Това са неща, които ти ги поемаш ги,
мъчиш се да помогнеш, в някои случаи успяваш, но този психически товар се отразява. Нищо, ставаме по-бели, но сме все така здрави и с добър дух. Това искам да кажа на всички. Защото времето си върви, ние ставаме по-мъдри. Ако отговаряме на представите на хората какъв трябва да бъде един съветник, кмет, един лидер политически, значи добре усвояваме житейския урок. С тези уводни думи, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, искам да ви кажа нещо, което вероятно няма да бъде изненада за вас. А това е, че съм приел номинацията за кмет на община Карлово от името на СДС, Реформаторския блок и от коалицията Обединение за нашата община. Като казвам съм е приел, не искам да се правя на госпожица, която скоро предстои да се омъжи. Просто нещата трябва да имат логика и да вървят и да следват своя естествен път. И аз ще кажа защо. Ще се върна обаче на един мандат 2007-2011 година. Тогава чухме какви ли не приказки по моя адрес. Някои сега ще се опитат да ги повторят, само че малко по-различните, дано да хване дикиш, защото използвам тая дума дикиш, дано по някакъв начин да успеят. Аз не искам нашия град Карлово и община Карлово да има загубени мандати. Мандати, през които минават 4-те години, обръщаме се назад и какво виждаме? Нищо сериозно, а задължения за 3 мандата. Ето такива мандати не искам да има за Карлово и за нашата община. И за това приех да се кандидатирам за тези кметски избори. Мандата не беше лесен 2011-2015. Не беше лесен заради 11 милиона, които заварихме задължения на общината при 27 милионен бюджет. Успяхме да изплатим 7 милиона и половина от тях. Работихме и живяхме в условията на над 170 запора от частни съдебни изпълнители. И забележете, това като го кажа на някой наш съгражданин, той казва ми: как плащате заплати? Трудно беше, все още е трудно, но успяхме да изплуваме. Успяхме да задържим общината в една стабилна финансова рамка и да намалим драстично задълженията. И продължавайки по-нататък, ще кажа, че при следващ мандат аз поемам ангажимент задълженията на общината в края на 2017-2018 година да бъдат сведени до практически нула, до липса на задължения. Тук мога да кажа, че за тази наша добра събираемост и намалени разходи, за съжаление, държавата не ни помогна, но така са решили. Успяхме да се справим сами. Ако имахме държавна подкрепа, надявам се, ще имаме, ще минат изборите, страстите ще поутихнат, още по-добре ще вървим. Успяхме да спечелим и да реализираме 23 проекта на обща стойност над 25 милиона. В момента обаче, в проектния портфейл на общината имаме 30 проекта вече за над 95 милиона. Това е нашия желон за бъдещото развитие на Карлово и на цялата община в следващите не само 4 години, но и до края на плановия период на Европейския съюз 2014-2020 година. Този екип, който работи с мене, е един от аргументите ми да се кандидатирам отново. Защото смятам, че вярно, ще подобрим структурата на администрацията в следващия мандат. Ще направим по-добра нашата работа. Но за да постигнем това, което искаме и да се изправим очи в очи с хората, най-важният момент е екипа. Аз благодаря на хората, с които работих, и благодарение на добрата ми работа с тях имам самочувствието да се впусна в тази нелека битка за
кметските избори 2015 година. Благодаря на всички пред вас. Както и до сега, в изборите ще водим честна кампания. Ще се борим с това, което сме направили, да го покажем на хората, които не са го видели все още. Програмата ни за развитието на общината за следващия мандат е готова. Скоро ще представя на Общинския съвет и програмата за развитие на град Карлово в рамките на този бюджет по програма Региони в растеж 15 милиона 800 хиляди лева. Всички ще го знаете. Проектите сами по себе си и това, което сме реализирали, според мен не са достатъчни, ако ние не демонстрираме, скъпи приятели, тези, които сме тук и хилядите, които ще бъдат с нас и в предизборната кампания, и в деня на изборите, и след тях, ако не демонстрираме първо воля за честни избори, каквито сме правили винаги, добронамереност към нашите конкуренти, нека да ги оставим те да говорят небивалиците, айде да не казвам лъжи, небивалици, пък мога и лъжи да кажа. Да покажем, че ние искаме да съберем енергията на нашите съграждани, да не ги разделяме. Защото когато сме в една битка заедно, както започнахме и водим битката за Куршумджамия, когато сме заедно, тогава има успех. Успеха не е само за мен или за кмета и за неговия екип. Успеха е за цялата община. Ето защо трябва да покажем честното лице на хора, които искат следващия мандат да реализират своята амбициозна програма. Тези хора сме ние, скъпи приятели. Аз не отделям нито един от вас, защото без вашата енергия, без вашето доверие и без вашата критика в последните години, която не сте ме спестявали, за което ви благодаря, ние не бихме направили това, което успяхме за 4 години. Убеден съм в това, не бихме го направили. Днес ме виждате, че съм спокоен и се шегувам. Защо съм спокоен? Защото аз съм убеден, че ние ще имаме успех. Успех по-голям дори от 2011 година. Успех, защото и през тези 4 години сме били честни към нашите съграждани и сме казвали всичко в очите. И сега искаме тяхното доверие, протягаме отново ръка. Убеден съм, че ще получим тяхната ръка, защото Карлово върви в правилна посока. С ускорени темпове ще върви и цялата община. Пък нека, който може да направи повече за 4 години, да дойде да заповяда да се конкурира с нас. Искам да пожелая на всички енергия, усмивки в очите и една твърда убеденост, че делото, че нашата кауза е справедлива и за това ще успеем. Дали ще е на 25-ти на първи тур, дали ще е на втори, не е толкова важно. Не е толкова важно обаче. Този, който е бил добър състезател, този, който се е борил честно, заслужава победата и ние заслужаваме. Знаете, допреди 1 година това място беше неприветливо, непроходимо, а днес то е едно от любимите места за отдих на всички карловци. Това е доказателство за добре свършената работа през този мандат на доктор Емил Кабаиванов и на коалицията, която го подкрепи през 2011 година, за което нека да отдадем своите аплодисменти. А сега за мен е удоволствие да предоставя думата на председателя на Съюза на демократичните сили и министър на икономиката господин Божидар Лукарски за подкрепа на кандидата за нов мандат на община Карлово доктор Емил Кабаиванов. Уважаеми господа народни представители, уважаеми господин кмете, уважаеми председатели на Общинския съвет, уважаеми колеги от Реформаторския блок, уважаеми колеги от коалицията, които подкрепяте този екип на доктор Кабаиванов.
За мнозина от вас не е тайна, че аз съм приятел с доктор Кабаиванов още от времето преди да стане за втори път кмет на Карлово. Приятел съм с Емо. По-лесно ми е така да го наричам. През тези 4 години, докато той беше кмет, по приятелска линия съм посещавал през различни части от годината, различни части от мандата. От самото начало до сега съм посещавал Карлово. Идвал съм на гости на Емо, говорили сме си, когато съм минавал, на път съм се отбил просто да го видя, да пием по едно кафе, изядем по един бомбон в неговия кабинет. Както казват хората, и сигурно сте забелязали, чуждите деца, когато не ги виждаш често, растат по-бързо от твоите и винаги са по-добре облечени. Така виждам аз и община Карлово през тия 4 години. Сега след 4 години и след като съм видял в така различен период от време, мога да направя, може би така една визия, една сметка, която не знам дали вие като карловци си давате, че вашия град и вашата община са по-хубави и дори така с благородна завист мога да го кажа като софиянец и по-приветливи и по-лъчезарни. Сигурно не си давате сметка. Аз я давам, понеже идвам и виждам чуждото дете Карлово през един по-дълъг период от време. Това, за което обаче всички трябва да си дадем сметка и съм сигурен, че избирателите и тези, които подкрепяме господин Кабаиванов, си даваме сметка, са усилията, които той направи и екипа с него. Тези голи числа, които той съобщи, какво крият всъщност за тях? Той завари една фалирала община. Всички тогава, включително и много от вас, съм сигурен, са били доста песимистично настроени за бъдещето на града. Сега гледаме в този хубав парк по съвсем различен начин, по-ведро, усеща се едно по-добро настроение. И това, разбира се, е благодарение на невероятните сизифовски усилия, които без да се натрапва и без непрекъснато да показва какъв активен борец срещу това и онова и какви проблеми е срещал Емо, правеше капка по капка, заедно с хората, които помагаха около него през времето на този 4 годишен мандат. В крайна сметка, изведнъж идва време за избори, идва време за равносметка. Поглеждаш наоколо и си казваш: чакай, какво беше преди 4 години? За какво мислехме? Ще има ли тая община? Ще вземат ли да обединят с Сопот и всякакви такива неща, които сега не изглеждат смешни и глупави, но тогава не бяха съвсем такива. Няма да говоря за милионите, които успя това управление на града да съкрати. Ще говоря за това, че има някаква визия за продължаване напред и някаква наследственост на това, което е направено до сега. И не случайно това, което казах, загатнах съвсем леко. Прави ми впечатление лекотата, усмивката и доброто настроение, с което Емо го прави. Затова и сега от него лъха на самочувствие, лъха на увереност в победата и се усеща увереност и сила, увереност, която идва от силата и от собствените сили, които Емо влага и които знае, че ще доведат до едно по-добро бъдеще на общината. Именно тази увереност се пренася и върху вас, и върху нас в днешния ден. И аз съм тук да ви кажа, че Емо е гордост и за СДС, и за Реформаторския блок, и всяка община, съм сигурен, и аз така както идвам, може да завижда на Карлово. Затова аз подкрепям морално Емил. Моля ви, вие да го подкрепите с вашите бюлетини и да кажете на вашите роднини и приятели, че това е най-правилният кмет за Карлово и той ще продължи да се справя с тази усмивка, без да се натрапва, така както до сега. Благодаря. Уважаеми госпожи и господа, с номинацията на доктор Емил Кабаиванов за кмет на община Карлово за пореден мандат, ние заявяваме, че на първо място искаме да продължим с реализацията на всички тези проекти, които бяха започнати в този мандат 2011-2015 година. И разбира се, немаловажно е и това да се каже, че за успехът на местната общност
е много важно да има приемственост в управлението, а най-добрата приемственост е когато един успешен кмет и неговият екип продължат и в следващ мандат, за да реализират до край своите идеи и своите цели. Разбира се, всичко това върви ръка за ръка и с представителите на местната законодателна власт. Ето защо аз предоставям думата на председателят на Общинския съвет, инженер Стойо Карагенски, за подкрепа на кандидатурата на доктор Емил Кабаиванов. Заповядайте. Уважаеми приятели, разрешете ми така да се обърна към вас, за това, защото само едни приятели могат да бъдат обединени от идеята да се съберем тази вечер и да застанем заедно зад кандидатурата на доктор Емил Кабаиванов. Само приятелите са тези, които във важни моменти, без всякакво съмнение, застават зад идеята. А тази идея е да подкрепим кандидатурата на доктор Емил Кабаиванов за кмет на община Карлово в мандат 2015-2019 година. На следващо място, Емил е обединител. Той може да обединява както представители и партии от дясното и центъра, така и от лявото. Факт е, че на втория тур 2011 година зад Емил застанаха 18 партии на територията на община Карлово. Нещо, което не се е случвало. Няма да казвам с колко хиляди гласа победихме на втория тур. Ние си го знаем. Доктор Емил Кабаиванов си показа, че е човек, който може да взима тежки решения. Имало и тежки моменти тогава, когато някои можеха да шикалкавят, да прехвърлят отговорността на други. Но той това не го позволи. От друга страна, той се ангажира с каузи, които не бяха само с местно значение. Факта, че доктор Кабаиванов и община Карлово беше водещата и той лично водещ в тази борба, която поведохме за защита на имотите не само за Куршум джамия, защото защитата на Куршум джамия означаваше защита на всички тези 90 имота, за които мюсюлманското изповедание предяви претенции. Тази спечелена битка за сега е спечелена битка не само за Карлово, тя е спечелена битка за цяла България. За следващият мандат доктор Кабаиванов на първо място знае какво иска. На второ място знае как да го постигне. На трето място има екипа, с който да постигне първите две неща. Така че аз му пожелавам успех. На всички вас искам да пожелая здраве, вяра и убеденост, че всички ние заставаме зад една силна кандидатура и това, което съм му го пожелал на първия рожден ден 2012 година, той да бъде първият кмет в Карлово, който ще повтори два мандата един след друг, което е предпоставка Карлово и общината да се развива много по-успешно и този период до 2019 година да не е бяло петно в историята на Карлово. Успех, доктор Кабаиванов! С здравето, вярата и увереността в успеха пожелавам на всички приятна вечер и като последни думи очаква ни много работа. Не трябва да се успокояваме, а да вървим смело, защото сме уверени в нашия успех, в нашата победа.